машината от ученител и да не се купува по-висока от пазарната цена за нова машина, което е съвсем логично. И да имаш хубаво председателен документ, да има произход машина, за примерно, че не е била финансирана в Европейския съюз. Това са съвсем изпълними изисквания. И не може да казвате, че тук ни бъркате да казвате, че трябва да е абсолютно нова с всички средства и машини. Транспортните машини, които са нови, а има нещо, което е различно написано в сайта. Компонент 2 пише съвсем различно. За машините също ни значи. Аз също ще отворя насоките за кандидатстване и също ще прочета това, което пише. Точно това обясних. Тя го не е чела Как няма да подхождате? Това са въпроси, които да, давате право. Има част в насоките за кандидатстване, в която пише, че могат да бъдат закупени втора употреба при следните изключения. Нещото, което аз ще ви ги прочета изключенията, но ви казвам. До сега не е имало оперативна програма, по която, закупувайки машина втора употреба, тя да е попадала в тези изключения. Затова ви го казвам. Не си правете труда, защото изключенията са адски специфични. Трябва да има сертифициран орган, който е назначен в деня, в който се закупува машината, който да декларира, чакайте да не ви говоря на Исус, искам да ви прочета. Допустими, че Тя колежката ще питам. Кой ще е този сертифициран орган при положение, че не ми е дал пари този сертифициран орган, аз да я закупя тая машина? Значи веднъж не ми давате пари да я закупя, втори път ще ме проверявате. Някакси няма логика в тази работа. Ще ме проверявате нещо, което ще дам лични пари. Въпросът е зададен към мен, госпожо, не ви чувам. Без коментар. Вашите коментари са важни, аз не искам да оставя нещо без коментар. Това ми е въпросът. Значи орган ще проверя. Тези пари са от Европейския фонд. Те не са лични. Кой фонд, като вие току-що казвате, че ние нямаме пари, нямаме право да си закупим с вашите пари, трябва първо да я закупим и след това да вземем. Вие можете да си я закупите с ваши пари, но когато ни предоставите фактурата и ние разберем, че това е машина втора употреба, няма да ви възстановим. Вие мислите ли, че всички тук сме дошли, защото имаме много пари? Значи, ако беше толкова лесно да ви вземем тези 20 000 лева, повярвайте, че аз щях да съм първата, която още утре да напусне работа и да се нареда от другата страна, за да ги получа. Но това няма да го направя, защото знам, че не е лесно. Опитваме се да направим всичко възможно, да ви помогнем. Аз разбирам, че голяма част от вас са безработни. Не голямо, всички! Всичко това го разбирам, но ние усилихме нито да намаля безработицата, нито да ви намеря работа. Пак казвам, в момента, в който сте преминали обучение или сте преминали консултиране, можете да започнете работа. В смисъл, и на мен ми е много лесно да напусна и да кажа, аз съм безработна. Не казвам, че ви е лесно. Напротив, искаме да ви помогнем. Ако... Ама ние не ви оставим възможност да подадете проектно предложение, с което да получите парите за статията вашия бизнес. Аз за тях, които имат пари, а не за тези, които имат тук и да ви ги дам. И да не искам да ви... За тези, които имат пари, те ще ги вземат. Както винаги, заплати и работа. Те трябва да се спазват. Трябва да питате кой има пари, за да вземе още, а не кой няма да даде. В рамките на 12 месеца ли ще бъде проверявана и преглеждана фирмата? Или само първите 3 месеца? Фирмата ще бъде проверявана и преглеждана до приключване на вашия проект. Проектът може да бъде от 3 месеца до 12 месеца. Съответно, ако вие си заложите да е за 3 месеца вашият проект, ще бъде проверявана в рамките на тези 3 месеца. След това ще бъдете проверявани само и единствено за запазването на заетостта и другото, което е, че когато купувате машини с европейско финансиране, те следва 5 години да бъдат запазени и да имат стикер върху тях. Тоест, вие, когато приключите вашия проект, трябва да запазите заетостта на наетите лица и да запазите машините, които сте купили. Това е. Още един. Да, точно. Още един. От момента на закупуване 5 години. Значи в това число 3 месеца вие ще наблюдавате фирмата и съответно работниците, които са назначени. Аз мога ли за тези 3 месеца да си предвида, както вие преди известно време казахте, че аз мога да си плата, примерно, найема на офиса за 12 месеца в този проектен план? Не, само за 3. Ние ще ви отпускаме средства за такъв период, за който ви е договор. Затова, ако искате за 12 месеца, вашето проектно предложение следва да бъде разписано за 12 месеца. Ние за първите 3 месеца ще поемем заплатите и осигуровките на вашите работници,
Но ако искате да плащате найем и консумативи за период от 12 месеца, то следва вашето проектно предложение да бъде за 12 месеца. И вие ще наблюдавате фирмата не 3, а 12. Точно така. Ние ще наблюдаваме фирмата за целия период на договор. Тоест с вашия проект е 12 месеца, 3 месеца. Това е. Една година след това само за заетостта. И 5 години за машини. Нищо друго. Колкото е логично да звучи, ние машината да не работи, вие след да пазите телефоната за машина. Да, с стикера. Съответно, ако вие се преместите някъде, се местите заедно с машината. Това е. Изисквания. Може ли един въпрос? Този път с микрофон. Сега значи разбрахме, че втора употреба машини не можем да си купуваме. Така. Отчетахме. Можем да не назначаваме хора. Също. Точно. Така. Сега, ако закупим машина и бизнеса ни потръгне, да кажем, сменят се икономически условия. Съгласете се, че вие не може да ми гарантирате, че 12 месеца или 5 години аз ще работя. Естествено. Така. Какво става с тези машини при фалит? С сумата за тези машини. В правилата пише нещо, че трябва да бъде възстановена сумата по покупна стойност на агенцията. Това вярно ли е? Както колежката преди малко каза, зависи кога този фалит на тази фирма ще бъде отчетен. Ако е в рамките на проекта, да, вярно. Ако е извън изтичането на срока на проекта, няма да възстановявате нищо. Ама 5 години машини трябва да имат етикети и какво ще стане с тези машини? Остават си с смисъл, в момента, който фалирате, моля, не можете да ги продавате. Те си остават с вас. Добре, благодаря. 3 месеца трябва да укрепваш. Само се извинявам за секунда, понеже най-напред не можах да стигна до микрофона. Има въпрос за въпросът и запис на заповед. Ако не изпълнявате този договор, това са записната на заповедите за парите, които сме ви отпуснали, примерно 4000 лева в началото на авансовото плащане. Съответно това ви задължава, че тези 4000 лева, ако вие нещо нарушите или фалирате или каквото било, вие ще ги върнете. С фирмата. Значи, ние не можем да отпускаме пари, т.е. Европейския фонд не може да отпуска пари на физическо лице. Затова искаме и да имате фирма, защото парите се отпускат единствено на юридическо лице. Договорът е сключван с юридическото лице. Заповед, кой подписва юридическото лице? Да, юридическото лице. Вие като представител и управител на юридическото лице подписвате ли? Когато задавате така въпроси от място без микрофон, останалите хора не чуват въпроса, който вие задавате и не могат да разберат. Средства, отпуснати за помощ от Европейския съюз, вследствие на която отпусната помощ се генерира печалба, тя не се приспада от безвъзмездната финансова помощ. Тоест печалбата, която вашата фирма реализира, си остава само и единствено за вас. И това по никакъв начин няма да намали вашите 20 000 лева, абсолютно гарантирано. Но следвайки инструкцията ви го казвам. За това сме тук, за да можем да изясним всичко, което да, значи договора, така или иначе, той ще е необходим, когато го подписвате. За момента концентрирайте се върху формуляра си за кандидатстване и останалите документи. Моля? Ами аз съм викала, малко ми е трудно. Аз имам едно предложение. Един конкретен въпрос, ако може. Може ли да се върнем на графиките с сесиите? Значи... Всичко. И си подавате вашето проектно предложение до 10 юли. Да. Нали така? Подавате го в областното бюро по труда, да. Повтарям да няма неразбран. Ето, помагам ви на улица Чернишевски, номер 3. За Пловдив ли става въпрос? Да, за Пловдив. Във всяко бюро по труда си има деловодство. Значи при информатора, госпожа Тонева, кажете в тази вторият етаж в третата стая е деловодство. Вторият етаж, трета стая. Няма значение. В Пловдив ли трябва да ги подадем или там, където ще бъде фирмата? В Пловдив. В регионално, значи в Пловдив. По място на изпълнение на проекта.
Сигурно е. Значи аз примерно в Димитровград го правя и се отивам в Димитровград. Не говорете празни приказки, говорете конкретно. Значи, ако вие сте от Димитровград, областното бюро по труда е бюро по труда Хасково. А на Градина? Ако сте в Асеновград, областното бюро е Пловдив. Ако сте от Първомай, всички бюра по труда в Пловдивска област, всички общини имат едно областно бюро. Значи тук има. Пловдив на улица Чернишевски, номер 3, втори етаж, трета стая. Заповядайте от утре. Записвайте улица Чернишевски, втори етаж, трета стая. Само да довърша за вашия въпрос. Ако си подадете проектното предложение в рамките на първата сесия, т.е. до 10 юли, 10-7, всичките проектни предложения на територията на България се събират съответно си там в областните бюра по труда, те ни ги изпращат при нас. В рамките на 14 дневен срок, т.е. горе-долу до 24 юли, ние в Централна администрация имаме ангажимент да сформираме комисия. Изпращат се покани до няколко институции, те са различни всеки път, зависимост от специфичността на схемата. Примерно ви казвам Министерство на икономиката, Агенцията за малки и средни предприятия и така нататък. Каним експерти, сформираме комисия. След което работата на оценителната комисия започва и в рамките по сроковете, поставени в постановление 120 на Министерския съвет, а именно 3 месеца от сформирането на комисията от заповедта, вашите проектни предложения се разглеждат на двата етапа, които споменах в началото. В случай, че сте одобрена или не. Значи, първо има вариант на първия етап да бъдете одобрена или не. Съответно, на първия етап ме интересува, ако съм одобрена, кога ще получа пари, кога ще получа плащане и от кого? Така. Да кажем, че са одобрени. Значи, първо само за 2 секунди ще отнема време. Ако сте отхвърлени на първия етап, съответно на сайта на агенцията ще бъдат публикувани всички отхвърлени кандидати с основанията за тяхното отхвърляне. Важно е да кажа. Само секунда. Значи, аз ви казвам, заседанието на комисията, т.е. оценката на вашите проектни предложения се извършва в рамките на 3 месеца. Аз не мога да ви кажа точно кога ще приключи първият етап, защото не знам дали ще са подадени 2000 или 4000 предложения. Примерно. Тъй, че, затова ви казвам, цялата оценка ще приключи в рамките на 3 месеца. Когато приключи първият етап, затова когато си подадете проектното предложение горе-долу месец след подаването, но условно ви казвам, проверявайте на сайта, ще бъде публикувал списък. Ако се намирате в този списък на отпаднали, ще пише защо сте отпаднали. Ако случайно попаднете там, апелирам към вас. Поправете си проектното предложение и подайте на следващата оценителна сесия. Така, минаваме на втория етап. Вторият етап. Ако сте одобрени или неодобрени, след приключването на етапа всеки един от вас ще получи писмо. На неодобрените кандидати, защо не са в писмен вид на почта, на адреса, който вие сте записали в формуляра за кандидатстване. Не използваме имейл, тъй като искаме писмата с обратна разписка и ползваме тази обратна разписка за това, че вие сте си получили писмото. Тук за почтите, ако имат проблеми, това писмо, значи, при всички положения, както колежката казва, няма да е уведомен бенефициент дали той е одобрен или не е одобрен. В случай, че нещо се случи, ние ще получим обратна разписка, че вие не сте си го получили и ще намерим друг начин да се свържем с вас. Така, в това писмо неодобрените ще имат основанието защо не са одобрени и съответно одобрените ще имат покана за да предоставят необходимите документи за сключване на договор и място и дата за час за сключване на този договор. В момента, в който изтече този срок, имаме 10-дневен работен срок да изпратиме писмата до одобрените и неодобрените бенефициенти и съответно, зависимост от това, пак казвам, дали са 2000 или 3000 одобрени, да ви разпределим по график за сключване на договор. В момента, в който подпишете договора, на следващия ден вие може да си подадете искането за авансово плащане. Да кажем, приблизително 3 месеца и 10 дена. Няма да стане и 10 дена, тъй като това казвам, ние на 10 ден ще ви уведомим, че е одобрено. Ако имат 3000 кандидатите, нашия капацитет на отдела, който сключва договори 8 човека, тъй че смятайте, в средно горе-долу по 2-3 часа ни трябва на човек да сключим договор. Все пак вие дали сте съгласни, не сте 4 месеца. Да, аз не искам да се
ангажирам с дата, защото после да не кажете, тя там една каза 4 месеца, то не стана така. Горе-долу, да. И плащанията се извършват от Плащанията, вие си подавате искането за плащане към нас. Да. И плащанията се извършват от нас по вашите банкови сметки. Искахме да бъдем равни. Ще има два етапа, някой ще има шанс два пъти да се подаде. А тези, които успеят да стигнат до втория етап, защото консултациите през това време ще се продължават, той ще има много по-малко